ли правиш? Да. Да видим ето намачканата трава. Аз се намачках, за да достигна до това диване тук. Луцфер! Луцфере! Какво правиш там, бе? Къде са заклещи, бе, моето момченце? А? Къде са заклещи? Да не стъпиш на котлона, че го нещо. Къде са заклещи? Дай. Той няма опорът и краката му са във въздуха. Как е застанал? Чакай да се кача и аз да видя освен на майция. Не, то не се вижда, ама той просто е така си едно е прав. Само че той може долу да се е няма, наранил. няма основа на... Глупак. Лапка, бе. Как се той... Да се ли... И сън ще падат. И че не влиза. Ма защо не мялка? Защо не издава никакви звуци? Добре ли? Дай тая търба, ако искаш. Засни ли го? Засни го. Засни ли го диването? Маймуняка. Абе, маймуно. Разглобихме се кухнята. Ай, да ни падне сега. Падне. А, отдолу и... Мале, добре, че отдолу има